Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате емисията новини на кабелна телевизия Странджа. Илияна Джонджурова от основно училище Свети Свети Кирил Методий в град Елхово спечели голямата награда в националния конкурс за детска рисунка на тема Освобождението. През месец февруари в Панорама Плевенска епопея бе открита изложбата с детски рисунки от националния конкурс за детска рисунка Освобождението, организиран от Община Плевен и Дирекция Военно-исторически музей. По традиция изложбата от детски рисунки е едно от най-значимите културни събития за Плевен в навечерието на националния празник на България 3 март. Тази година в конкурса са участвали 430 творби на деца от 47 училища в 35 населени места от цялата страна. Малките художници с ентусиазъм и умения са пресъздали важни моменти от национално-освободителните борби на българския народ, от руско-турската освободителна война, портрети на герои, паметници на признателност и други. Като изразяват задоволството си от големия интерес към конкурса, Община Плевен и Дирекция Военно-исторически музеи изпратиха благодарност писмо до основно училище Свети Свети Кирил и Методий в град Елхово, с което изказват най-сърдечна благодарност за проявеното разбиране за съдействието на преподавателите по изобразително изкуство, без чиято помощ проявата би била неизпълнима, както и за участието на учениците. Грамота, голямата награда се присъжда на Илияна Джонджурова от 6-ти клас на основно училище Свети Свети Кирил и Методий в град Елхово. Грамотата е подписана от директор доцент доктор Аспарухов и е във връзка с конкурса Освобождението. Илияна Джонджурова от 6-ти клас от основно училище Свети Свети Кирил и Методий спечели голямата награда на конкурса Освобождението. Специална похвала получиха и учениците Жанета Дучева, Мариела Топалова, Ралица Иванова, Павлина Павлова, Габриела Атанасова, Мария Стоянова и Дона Нешева за участието си в конкурса. Директорът на основното училище Тинка Атанасова връчи на Илияна Джонджурова изпратените награди, грамота, таблет и информационни материали. Илияна е откритие на преподавателят по изобразително изкуство Ангел Трънков. Тя е невероятен млад талант и за нас е гордост, че тя е наша ученичка, сподели госпожа Атанасова. Това е поредната голяма награда за младата художничка. От националния конкурс за детска рисунка Свети Трифон за Резан тя получи златен медал и грамота. На шестокласничката и предстои участие в още два престижни конкурса «Пролет върху листа» и «Тъпан бие, хоро се вие». Господин Трънков поздрави всички деца, които проявяват творчески ентусиазъм и с амбиция и желание се включват в обявените конкурси. Браво, браво, браво. Браво. Бродирана красота. Под този надслов ще протече авторската изложба на гоблини, организирана от читалище Развитие по повод празника на град Елхово. По повод празника на град Елхово, читалище Развитие организира авторска изложба на гоблини под мотото «Бродирана красота». За тази цел организаторите канят всички желаещи да се включат в инициативата. За първи път жителите и гостите на Елхово ще имат възможност да се докоснат до изкуството на хората, които обичат да шият гоблини от нашия град и да се насладят на хармонията от цветове и изящество. Идеята на организаторите е гоблините да бъдат показани извън домовете на създателите им, да се оцени труда на майсторите в ръкоделието и да се стимулира творческия им дух. Всички желаещи трябва да заявят участието си на телефон 0894 46 71 06 Йовка Димитрова. Няма тематични ограничения, участниците могат да се представят с гоблини, изобразяващи пейзажи, портрети, икони и всякакви други по свой избор. Гоблините трябва да бъдат предоставени за изложба в читалището на 24 март до 15 часа. Откриването на изложбата ще бъде същия ден от 16 часа.
Пет търга с тайно наддаване предстоят през месец март в Националната агенция по приходите в Ямбол. От началото на 2014 година публичните изпълнители обявиха на търг ресторант Колхида в град Елхово с начална цена 154 980 лева, но поради липса на интерес за обекта предстои повторен търг. Условията и правилата за провеждане на търговете, както и списък на вещите с тяхното описание и продажна цена, са на разположение в сградата на офиса на Националната агенция по приходите в Ямбол и на страницата на агенцията в интернет. Предложенията за участие в търговете се подават в сградата на териториална дирекция на НАП, улица Търговска, номер 2 в град Ямбол, както и по пощата. Огледът на вещите се извършва всеки присъствен ден от 10 до 16 часа. Депозитът за участие в търга в размер на 20% от обявената начална продажна цена се внасят по банков път. EVN България предупреждава за обаждане от лица, неправомерно представящи се за служители на дружеството. В EVN България са постъпили сигнали от клиенти от област Ямбол за това, че са получавали телефонни обаждания от лица, неправомерно представящи се за служители на дружеството. Тези лица са уведомявали клиентите за неплатени фактури за електроенергия и са ги приканвали да се обадят на телефонен номер, започващ с 0900, който по никакъв начин не е свързан с EVN България, за да не бъде преустановено електрозахранването им. EVN България напомня, че телефонните номера на денонощния телефонен център на дружеството започват с 0700. Те са официално обявени от дружеството и не са променяни от години. При всяко обаждане от страна на дружеството към клиент се следва задължителен протокол, представяне на оператора с двете имена и повода за обаждане. EVN България приканва всички клиенти при подобни обаждания да изискват както идентификация на обаждащия се, така и сравнение на своите клиентски данни и номер на измервателна точка. При най-малко съмнение в легитимността на обаждащия се, клиентите могат да се обадят на телефон 0700 177 77, както и да сигнализират на органите на МВР. Читалищното настоятелство при читалище Развитие град Елхово кани членовете на читалището на общо отчетно събрание, на което ще бъдат представени отчет за дейността и финансов отчет за 2013 година. Ще се определи и размера на членския внос за 2014 година. Събранието ще се проведе на 19 март от 17.30 часа в малката зала на читалище Развитие. В град Болярово се проведе информационна среща между битови клиенти на EVN България и представители на дружеството и началникът на клиентски енергоцентър Елхово Желязко Андонов. На срещата присъства и секретарят на община Болярово Мария Чанева. Присъстващите са поставили редица въпроси и са получили информационни брошури. Информационните срещи се провеждат в цялата страна с цел подобряване на услугата, изслушване на мнения и предложения на клиенти и възможност на служителите да са в непосредствена близост до тях. Край на емисията. Чуйте и прогнозата на синоптиците за времето утре. В четвъртък ще бъде слънчево и топло, очаква се утихване на вятъра. Максималните дневни температури ще бъдат около 13 градуса. С това емисията ни завършва, уважаеми зрители. Приятна вечер!